Сейчас мы в воду. Погода прям. А слушайте, могу что расплачу, честно не кажется. Официално вече кацнахме в Лондон. И не мога да повярвам, че още съм тук. Реално още не съм вдишала лондонски въздух, но и това ще бъде заснето. Само трябва да си взем багажа. След като взехме багажите, се отправих към таксито, което ни разведе из централен Лондон, където се озовахме точно в сърцето на града, където се намира и магазин Harrods, който е доста известен и страшно скъп. Вътре има всякакви магазини на големи брандове, които може да се сетите, а това е едно от човечеството на Dolce & Gabbana. Украсата беше наистина уникална, абсолютно навсякъде, толкова много коледно и празнично настроение. Кратката обиколка пристигнахме в супер кълчиното апартаментче, което аз усетих за това. Но беше много уютно, много топличко и най-накрая успяхме да легнем и да поспим. След като беше на следващия ден, бяхме отпочинали и готови за нови приключения. Веднага се отправихме към метрото и започнахме да обикаляме напред-назад из цял Лондон. Добре, отиваме да се разхождаме, обаче определено метрото не е като в България. Много огромно. Има много станции и много ескалатори. Много. Абе, всичко е много. Отиваме на Лондонай. Първо отиваме на Лондонай, после отиваме на. Не знам къде. Ще видим сигурно на Tower Bridge. Да. Ще влогваме там, така че си. What? On the night. Лили, колко е яко! Еми, понеже ние сме кърци, Big Ben в момента трябва да го ремонтират. Не, не можем да се снимаме. Погледайте в постяние. Very nice. Но пак е супер яко, въпреки че е мрачно, но все пак сме в Лондон, нали? Нормални работи. И в Лондон е и на бегатино. Аз мисля, че за сито не си тук. Чак не мога да повярвам. Да сбъдеш една своя мечта. Дори когато малко очаквам да се сбъде, не сте ми хай. След Лондонай се отправихме към Sea Life, което е името на аквариума близо до Лондонай, където беше просто уникално, беше буквално магическо. Имаше всякакви видове риби, акули, костенурки, даже като тези от Немо. В един момент се почувствахме точно като във филм на Немо. Вижте, Дори. Да, просто. Просто бой. Просто плувай. Просто.
Тоя бой, бой, бой. Преживяването с пингвините си струваше, но след това се отправихме към нещо, което чаках толкова дълги години, а именно да посетя музея на Мадам Тюсо, където беше просто... И така, бяхме на нещо като премиера на звездите, т.е. имаше червенките, имаше всякакви знаменитости, актриси, сетите от Леди Гага, Анджелина Джоли, Нина Добре, всякакви знаменитости. Ким Кардашиан, разбира се, а Дашка ми е Ема Уотсън. Нямаше как да пропусна този образ, но наистина бяха като реални. Сякаш в един момент се бъркаш кой е истински и кой е восъчна фигура. Този специално няма как да го объркаш, но все пак. Кралицата и нейното семейство, като можеш отделно да си направиш снимка само с нея, Кристиано Роналдо, след което последваха и учените като Алберт Айнщайн и други познати за нас лица. Горд почитател на музиката, нямаше как да пропусна Will.i.am и сектора на The Voice UK, който беше толкова реален, след което последва рязка смяна на темата с политици. И нямаше как да не застема и Доналд Тръмп. Дори и за вас, любителите на Star Wars и всички фантастични филми от този тип, успях да заснема и всички пресъздадени там образи. След музея на Мадам Тюсо се върнахме отново на Лондон Ай и решихме да се качим на него, когато вече се беше стъмнило, защото решихме, че ще бъде по-красива гледката с всички светлини, които вече са изгряли. На Лондон Ай сме и вече сме в община.
точка. Да, със сигурност, когато починете нас по-мечтате, кара да се чувствате много горда за себе си. Да знаеш, че си дал много усилия, жертви и най-вече не си предал мечтата си, превърнал си в цел и след това в реалност. Така че вярвам, че всеки един от вас може да направи. Бях ви споменала и за коледната украса, която беше наистина уникална. Навсякъде имаше лампички, елхички, всякакви неща, които толкова много те... някак си ти долавят точно този коледен дух, като буквално в коледна приказка. Дори имаше улица, която беше направена като някакъв карнавал, с страшно много гирлянди и всякакви светещи неща. След разходката решихме да си намерим някой готин пъб, в който да пинем по бира. И разхождайки се по улиците, отново всичко беше с много лампички, много прекрасна украса. Надявам се, това видео не е било твърде дълго, защото някак си имаше страшно много неща, които исках да включа, които също така и не успях да включа. Но постепенно ще качвам и снимки към нещата, които не можах. В YouTube, в моите социални мрежи, където може да ме последвате, Instagram, Facebook, Snapchat, към тях ще има линк долу в описанието. Така че, ако ви е харесало видеото, дайте ме по едно лайкче нагоре. Може да се абонирате и за моя канал, някъде тук, не мога да запомня все още къде. Защото е готин, ще бъде страшно разнообразен, само ми трябва още малко време. Така може да се абонирате и за канала на Тони Анков, който е мой приятел. Той прави гейминг видеа, така че към него също ще има линк, отново някъде където не знам къде, на екрана. Отидете, проверете акаунта му, има всякакви видеа за GTA, за CS, за FIFA, неща, които аз не разбирам. Но да, линка е тук, отидете, проверете, кача почти всеки ден, така че със сигурност има какво да видите. Ами, това беше от мен, чао и до скоро!